Are da ne se sa obiznamo i da ne se psujemo. Znači, što se bude, mare to normalno. Ide kupove. Ma za što iskopate novi trbive čoveče? Ma za što be? Да что ты, я не говорю, да что ты, я не говорю.
Абе, нема треба, е, Пламене, треба нема си изкара, бе, човек. Казанго, чаристи, треба нема си изкара, бе, чаристи. Но това не е и от нас. Защо не се гарваш? Погледнете го, що не се гарваш? Ходи с карма. На третия ме заменник, погледнете го, какво прави протестирано. Ебе, ми клете полицията, бе, дойдете, бе, да ми ме клете. Ебе, ми клете полицията, бе, дойдете, бе, да ми Ама се го убива. За тренчика знаете пет човека, а пред народа. Нема смисъл. Е, тук го затрупаме и си одим. А добре, на нея за сгадено това ти си дойде, за ми Павелослов. Колко бъде за това, че ти си обясним, изпълняваме си това, което си говорил с тебе. Ето, не всичко. Не всичко. Остаме да работи, бе, остаме да копам на хода. А от тебе, защо не бъде ти там? До сега да съм дърпал още 5 метра, бе. А от там защо не бъде? Значи, ние искаме да казваме фирмата, която е спечелила търга за резана на метала, да разговаряме с човека, който го е спечелил. Нема, нито аз, нито той човека, който е. Така е най-лесно. Така е най-лесно. Ще си прехвърляте топката един на друг. Ама ви са, ти ги покупиш, бе. Сгази ли водите нагоре? Ема, човек го коси. Утре, че! Защо не бъдете си ли? Защо? Торове препарати, аз на хората ренти дам. Това е безобразие. Това е хляба, хляба на хората. Хора, но завеждат им дело. Това е самоунищожаване на продукцията. Моята продукция е унищожена. Или да ви купат по един тон, два тора. Ама до година те не си извадили земята, бе. Тя е обогатена тази земя. Нема роди до година нищо. Идвате, казвате колко е това и какъв добив има за обещане. За една година ще платят, а за другите две три години като да се роди. Дай да оставим сън, къде си вършат работата. Дай да му оставим сън, да замема, а се речи, че има добро за преминаване. Сега, други обадили, горе пишу и смикот и... Да, бачка са. Нема ги режете, бе, нема пипате работа никаква, бе. Работете си тая работа. Кога сме говорили? Работете си тая работа, а не тая. Тогава ще се трябваш тук на багер. Ето като дох при резачите. Оди си на там тогава. Оди си на там тогава. А да си одиме на там, вие не вътре, кой се занимаваш? Кой? Нека си копа ги, кой се занимаваш? Дайте 20 метра.